Ich wusste auch, was das mal was in ist. Gospel. In der Schütze Dr. Driving. Yeah. Ka. Саша на Саша прям паркинг. Време за колко време ще успеем да паркираме. Та игра много време съм, много съм я играл на стар ми телефон, но... Пак съм добър на нея, нищо, че не съм най-добрият. Така, това е нещо като шофьорски изпит. Са, е, не. Назаре, брат, так. Напред, бързо. Бис. И трябва да пускате мигач. При всеки завой. Ами аз се блъснах и след това полицайката идва. Вижте, графиката е много нереална, но кора бра. Сега ще няма да спазвам нищо и ще карам напред, ще вдигна 100. И ще правя готин дрифт, брутал дрифт, готин дрифт. Не. О! Добре, тръгни, брат, тръгни. Добре, това е интересна игричка. Може да се изтеглите, разбира се. Както винаги... Добре, си че това горе бе прилича, но... Не гледайте в колко часа го заснемам. Заснемвам и... Скоро ще има епизод на Clash of Clans. Значи аз съм много добър. О, какво забиване само като най-добрият. Аз съм... Опа, така. Тук е много... Тук е най-гадното. Не! Брат, ти нормален ли си? Как бе? Как точно накрая ще успея си направя? Гуд! Опа! Ще се опитам да излезна под тези коли. Добре, супер! Да, от тук му... така, от тук му... От тук може да си купите коли. Тази струва 2000 коинс. Но аз смета няма никакво май. Да. Тази има и тази. Значи разхождам всичките пъщейки. Може да купиш такова ама за 30 гол, които не знам дали лесно или трудно се събират. Иначе това е колата, която в момента ти имаш. Айде. Дрифт. Флел. Вип. Пекинг, Бакенбек, Оскар. Ово са, ще караме камионче, мамионче. Ужасно мога да ви го покажа преди, иначе е много готино камиончето. Ако го намериш, мога и да ви го покажа тук по улиците. Опа. Сега ще ви кажа дали тук е. Камионче, иначе ето никога от колата. Е, сега ще направо глатне. Така, давай. О, тук ще набера жестоко. Опа, гледайте ме какъв съм добър на завоите. Свършихме с камиончето.
знам. Добре, полицайката е расна. Добре, сега ще паркираме колата. Хайде, карай, няма спрът тука. Перфект! Перфект! Е, не, спрях точно когато не трябваше. Добре, сега нацъкнах почти. Много мраза, като си рекламират скапаните игри и цъкна някаква спустя и така нататък. Ще кана в насрещното! Чакай, но тук трябва много внимателно да кана. Не бе, брат, искам да карам на срещното, брат. Не, ле. Добре. Добре, вдигам 50. Не, ще се мисля, че това. Хайде, браво бе! Хайде! Майце, майце! Не бе, брат! Опа. Добре, може би скоро ще ми свърши... Ще... Свърши ли това паркинг? Ще спра. Ще склипа. Така, спокойно, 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 брат. Тук е трябва да внимавам, защото ще поде, ако не стане. Сърни. Айде! Пак спечели. И сега ще цъкваме нещо, на което може би на всички ще ви хареса. Това е рек, това е хайвей. Това е такова магистрала, където може да се цъкаш. Нито завой, нито ляво, нито дядо. Тук само трябва да завиваш. На такова, само трябва да завиваш да не се пуснеш в колите. Това е, лес, това е лесен фарм на коли. Брат, как се блъсна толкова смотано? Е, гледайте как се изкарват лесни парички. Е, така се изкарват лесни пари, бе, хора. И трябва много да се имате хора. На мен в момента ми целта е да направя колко се може повече пари. Да е си маничко. Добре, браво, така. Опа, направи гръбчета в момента на нещо. Защото лекичко така завиха на десно, не знам къде. Напред, назад. То клипс може би се оказва доста дълъг, но сори хора, ама ще ви бъде интересен. Защото, ако не сте чули, играта се казва Доктор Драйвинг. Има и втора, има и подобно на играта, която се казва Доктор Паркинг. Но пак е много интересна, хора. Тъй, че няма смисъл да ги пропускате.
И ето, че стигнахме. Не знам аз колко пари се харчих, ама много взех пари. Добре, така, сега ще бъдем с випък ескорта. Но все пак това ще всичко от този клип, а начин на кет, subscribe, forever, BG. Чао, чао, не забравяй, абонирай се и стани. Ей, вече...